Бахте таксито, 25 лева от ЖП гарата от тук. От Централна гара? Не, от Усманци. Има ли такава гара? Не, не знам. А 6 ли си тая вече? Много ясно, даже съм 777. Това ли ти е номера на колата или на телефона? Не, това ми е номера на обувките. Значи да разчитаме, че имаш и други големи неща. Като... голям нос. Ай, мой е голям, виж. Ама, мой е по-голям. Сме двама арменци. Тя е на Кирк. На Ким Кардашиан на братовчетка. Ама нямам голяма дупа, бе, виж, малко ми е. Ще ни кажеш малко повече за албума Златен. Когато го очакваме, ще има ли нещо, което е наиздавано до момента? Да, ще има 8, мисля, че са 8 новите трака или 6, сега се бърка в момента, но ще го има края на февруари, началото на март месец. Албумът е факт. Чуде се няколко варианта и ще помоля моите фенове, които са във Фейсбук, да ми посочат. Имам три варианта. Един е да го пусна безплатно, другия да го издам на CD, за да има колекционерска стойност и истинските ми фенове да имат събрани в един албум, нали, моите песни, всяка снимки. И третия вариант е да го продам на китайците и те да го продадат на вас. Защото знаете, че всичко от Китай идва по-ефтино. Значи те ще смъкнат цената в процеса. Да, защото той може тук да струва луди пари този албум, но в Китай не разбират български. Там той се обесценява на секундите. Значи ще цакаш ли икономиката? Ще предсакам всичко, аз съм цара на черната икономика. А96, лев и 60 и А95. Това са горива, аз не съм шофьор, но знам все пак. Друго, какво ще питаме? Ново разкъртващо парче, макар че ти вече правиш така. Да, албума излиза, там ще има клипове през цялото време. Добре, благодарим ти много, пожелаваме ти много успех да продаваш гориво на черно. Аз съм Зара, вие гледахте Music Space TV. Yeah.